има забавяне с катотекирането му, така че в този двубой той ще липсва. Началото е дадено за Вадори. Преса сега от Тони Тасев срещу Цветомир Панов. Цветомир Панов, един от футболистите, има ли възможност да бъдат част и от Славия. Проблеми и чисто отнета топка Тони Тасев. Няма нарушение срещу фланговия състезател според Волен Чинков. Продължава нападението. Ето го и първи удар, креда. След това успя Цветомир Панов да изчисти, но няма и 3 минути. Вече виждаме първата много качествена възможност. Венцислав Керчев отправи далечния удар. Много мощен изстрел, плътен. Градата обаче помогна на Иван Дилгеров. Крилс, това не се случи. И сега вече има пробойна в отбраната на Славия, от ляво конкретно. Атаката обаче се развива отясно. Леандро Андраде влиза на скорост и това би трябвало да е дуспа. Даже категорично решение на Волен Чинков. Така Черноморе ще има възможност да открие резултата. Мисля, че няма две мнения. Дори и Емил Виячки е наясно какво стори. Опитен футболист е Емил Виячки и знае, че сбърка. Просто скоростта на атаката на Черноморе е нещо, което трябва да открояваме при анализите на играта на моряците. Бе това, което се оказа и причината да се стигне до дуспата, до това нарушение. Неподготвени бяха в отбрана за тази бърза контратака. Столичани, сега Родриго ще има възможност да открие резултата. Светослав Вуцов също се надява да изпъкне за пореден път през този сезон. Вече усети какво е и да спасиш дуспа, може ли да го повтори. Засилката на Родриго изчаква и пропуска. Все пак шанс за Черноморе да довърши тази атака. Не се получи, аплодисментите са за Светослав Вуцов. Сякаш знаеше напълно как ще протече тази ситуация Светослав Вуцов и за пореден път ще се говори за неговото представяне. Не бе... Дадената гарнитура успява да се представи с достатъчно чест в... О, това можеше да бъде и гол дори. Опита нещо изненадващо, но Иван Дилгеров, макар и с неговата намеса да си личеше напрежение, се умя да направи така, че да няма чак такива главоболия и за него, и генерално за развитието на срещата. Керчев с 45 успеха и 32 равенства. Шанс отново за Черноморе да измисли нещо. Родриго, удар на Сърдюк и гол! Черноморе повежда. Евгений Сърдюк отново бележи в два поредни официални матча и в три като цяло, включвайки тази контрола, която играха моряците по време на паузата. Евгений Сърдюк остава човекът, който бива сред основните фигури за добрите моменти за Черноморе напоследък. Грешка в центъра на Питър Макрилос и Евгений Сърдюк успява да направи така, че поредната контратака на Черноморе този път да бъде гол. Аплодисменти от страна на феновете по трибуните напълно заслужени, тъй като отново имаме тази комбинация между Леандро Андраде и
който блесна през първото полувреме. Сега отново го прави с този остър пас, но изпипан до съвършенство. Велислав Василев ще стреля ли? О, каква намеса само от страна на Светослав Вуцов. Василев също впечатли с контрола, който установи на топката. Но аплодисментите са и за двамата младоци. Чудесна работа в организирането на тази атака. Тя започна от Василев и може да проследите неговото движение. И точно в този момент получи топката. Отличен контрол. Изящно подаване на десния фланг. Топката вече е изпратена към Радослав Кирилов. Той може да завърши. Ще стане ли това гол за Славия? Да. Резултатът е изравнен. Гостите от София успяват да отговорят рано-рано в това второ полувреме, за да стигнат до равенство 1-1. Радостта за Славия е на лице. Дълго успяха да задържат топката пред вратата на Черноморе и в крайна сметка я пратиха в мрежата. Радослав Кирилов първо имаше възможност да направи така, че резултата да бъде изравнен. Тони Тасев е автор на гола, а пък топката срещна преди това Кристиян Добрев. Така че чисто статистически това трябва да бъде и асистенция за Кристиян Добрев. По ирония на съдбата той попречи в първия момент на белите да изравнят. Продължава атаката обаче на Черноморе. Пропусната топка към Даниел Димов. Панов. Пробива Панов. Успява да стигне топката до Стефан Велев. И в крайна сметка попада в ръцете на Светослав Вуцов. Много изгодна ситуация за Черноморе да стигне до още един гол, да си върне лидерството в резултата. Киран бе. Удара с глава на Стефан Велев. Акробатично изпълнение от страна на Андрея Христов и край 1-1 между Черноморе и Славия в ранния двубой.